нашите взаимоотношения надхвърлят единствено националното измерение, те имат и международно значение в контекста на колективната сигурност и на Европейския съюз, и на НАТО. По отношение на двустранните ни отношения искам да подчертая помощта, която българските военноморски сили получиха от френските военноморски сили при освояването на хеликоптерите Пантер, при освояването и поддръжката на оборудването на фрегатите тип клас Дръзки, където повечето от въоръжението е френско, а също така и при освояването на минния ловец Трипар-3, където има значителна френско оборудване. Аз съм тук, представлявайки френските военноморски сили, и имам възможността да подчертая нашите добри взаимоотношения с българските морски сили. Най-добрият начин да поддържаме тези добри контакти е като се виждаме и работим заедно.